След края на Православния събор на остров Крит, каква е равносметката? Ще говорим сега с ловченския митрополит Гаврил. Добър ден, Ваше Високо Добър ден. Преосвещенство. Кажете вашите изводи след този събор и правилно решение ли взе Българската православна църква да не участва на събора? Искам да започна с нещо, което до сега никъде не е било казано. Нека си се забрави това, че първата комисия, която беше заседавала пред събора на Всеправославна комисия, това беше края на септември и началото на октомври 2014 година, прие това от документите и още на 12 февруари 2015 година Светия Синод разгледа тези документи и прие забележки и корекции, които на следващия ден бяха изпратени на секретарията по подготовката на Великия събор. Тоест, един от документите, най-оспорвани отношението на православна църква с останалия християнски свят, още тогава ние веднага изпратихме нашите забележки и корекции към този документ. И на една от последните всеправославни комисии нашите пратеници, делегати, попитаха там каква е съдбата на нашето писмо и те са казали, че отношение по нашите забележки и корекции не са взети. Ние много отдавна сме заявили за някои несъгласия за този най-оспорен документ, но никой не е взел отношение там, може би не знам защо, но така са казали, че няма отношение, няма и ние писмено не сме получили. Това е едното, което искам, така че някои ни обвиняват защо не сме казали. Ние сме го казали много отдавна това нещо. По вашия въпрос искам да кажа следното нещо. Сега, след като приключи събора, ние на 22 и 23 юни имахме заседание на Светия Синод и решихме така, че трябва да изчакаме да ни бъдат изпратени официално документите. Това ще стане, не знаем кога, но ще стане. След което ние трябва да ги дадем за един легализиран превод и този превод да бъде изпратен на всички митрополити, да могат внимателно да разгледат документите, след което патриарха ще ни свика на заседание на Светия Синод, за да можем да вземем отношение по тези документи към състоялия се събор на остров Крит. Иначе друго би било несериозно да направим по това, което сега се говори, пише. Все пак ние трябва да имаме официално изпратени документите. Кога точно зависи, кога ще ни бъдат изпратени документите. Може през юли, може през август, може през септември. Някой път се бават тези неща. А сега да ви попитам, тъй като наистина много тежки думи бяха казани по повод отказа на нашата православна църква да участва на този събор, пък и патриарх Неофит каза съвсем скоро, че ситуацията, в която се намира Българската православна църква сега, след като съборът в Крит приключи, е много трудна ситуация. Какво значи трудна ситуация? Как да разчетем тези думи на патриарха, според вас? Вижте, ние не сме отказали да присъстваме на събора. Ние поискахме той да бъде до някое време отложен, за да бъдат премахнати проблеми, благодарение на които 4 църкви не отидаха, не само нашата. А ние искахме тези проблеми да бъдат решени, за да може да идат всичките църкви на този православен събор. Това беше искането и на другите църкви, които не отидаха. За нас беше ясно, че в момента нещата не са достатъчно подготвени и на събора тези проблеми ще застанат отново и няма да могат да бъдат решени. И искахме отлагане на събора, а не да сме казали, че няма да ходим на събора. И мисля, че нашето мнение се оправда, защото ние официално нямаме още документи, но по това, което четем, например, най-оспореният документ, който е, аз вече казах, отношението на православната църква с останали християнски свят, видни епископи, митрополити и богослови в момента казват, че към този документ са направени някакви козметични корекции, които обаче не променяли духа и характера на този документ, икуменическия дух. Сега ние ще го видим, като ни пратят документите. Но от това съмнение, например, на митрополит Атанасий Лимасолски, на митрополит Иротей Влахос, на професор Димитрий Целенгидис, на професор Теодор Зисис и на много други. И ако това е наистина така, ще излезне, че действително проблема не е бил решен,
А ако беше предварително се намерило такива наистина промени и корекции в този текст, че да може да бъде прият единодушно, мисля, че би било по-добре. Сега това е мнение на нашата църква. Да, но кажете пак, какво означава много трудна ситуация? Трудно е, защото няма в момента единство. Получи се така, че 10 църкви отидаха, 4 не отидаха. Това не е добре. Никой не може да каже, че това е добре. Ние ще трябва ли да прекратим отношенията си с тези 10 църкви? Не. Значи ние първо трябва да знаем точно какво е станало на събора. Но вижте, когато е имало Флорентинския събор в средновековието, който е приел еретическо решение. И това цялата църква, всички присъстващи са подписали, освен на свети Марк Ефески, след което това решение е било променено и църквата пак е останала православна. Ние няма да прекратяваме отношението, даже друго. Ние можем да решим, че съборът е бил един от подготвителните етапи към свикването на наистина Великия свят и всеправославен събор. Антиохийската църква е излезнала с такова решение, че тя счита този събор като един от подготвителните етапи за свикването на този Велик събор. И тя също не счита, че трябва да прекратява отношението. Да, тъй като Ваше Високо Преосвещенство много упрекваха това решение на Българската православна църква и един от доводите беше свързан с това, че нашата църква се изолира. Нашата църква не се е изолирала. Вижте, нашата църква иска да постъпи с православието честно и правилно. Ние искаме това, което на събора ще се приеме, действително да бъде в духа на предишните вселенски събори, да бъде в духа на символа на вярата на православната църква. В това отношение не трябва да правим компромиси, защото това е нещо, което ще остане решение на събора. Това е съвестта на църквата. Ние не сме се изолирали, обратното. Ние останахме верни на 7-те вселенски събора и на символа на вярата на православната църква. Останахме верни. Ние нищо друго не печелим от това. Само укори имаме, нищо като печалба някаква материална нямаме. Но ние искахме да останем верни на нашата православна съвест. Но нещата могат в бъдеще да се оправят, ако действително тия неща, които не се решиха преди събора, се решат. Този документ трябва да остане чисто православен, да не дава никакъв повод някога да могат да бъдат нарушавани православните догмати и каноническото учение на православната църква. Как гледате на политизирането на този въпрос? Обвиненията, че нашата църква е под влиянието на руската църква при вземането на това решение, че сме поставени като църква да избираме между руската и вселенската патриаршия, да се търси някакъв баланс между тях. Който иска да знае истината, той може да я знае. Ние на 21 април тази година приехме становище по същия този документ, който абсолютно няма нищо общо с становището на събора на Руската православна църква, нито с становището на Вселенската православна църква, което говори, че нито от едната не зависим, нито от другата. А от това по-очевидно и ясно доказателство няма. Само човек, който иска да политизира нещата и да лъже, може да говори друго. Ако ние слушахме Руската православна църква, там събор е състоял повече от 300 епископи, ние щехме да приемем същото становище, както те, а нашето е абсолютно противоположно на руското. Как стана това нещо, ако ние сме васали на Руската църква? Сега обаче ние първи заявихме, че искаме да се отложи събора, иначе няма да идем, след което го направиха още 3 църкви, на последно място го направи Руската църква. Но не ние послушахме тях, а обратното. Те се съобразиха, че след като 3 църкви не отиват, той няма да бъде православен събор и по-добре да не ходят и те. Това е истината. Всичко друго са лъжи и манипулации. Искат да ни политизират нещата някой, на които им е изгодно, но това не е вярно. И ние го доказахме. Това не са приказки. Документа, даже в Русия много се очудиха, че ние приехме такова становище, което абсолютно се отличаваше от тяхното становище. Какво доказателство повече? Това е толкова ясно, че няма как. И вие казахте, че предстои Светия Синод да разгледа документите, първо да ги получи, точно разбира се, след това да бъдат преведени и след това ще кажете на хората, на българите това, което вие правите като извод след този събор на остров Крит. Аз много ви благодаря за това интервю. И аз ви благодаря. Негово Високо Преосвещенство, Ловчанския митрополит Гаврил.
12, 12, 12 плюс 3.